едно прекрасно местенце на брега на Остзе, границата с Полша, на 23.3.2014 година. Наистина едно много красиво местенце с дюни, напомнящи за дюните в Слънчев бряг. Много дълъг плаж, подобен на Албена и много красиво наистина. И днеска е слънчев ден. Много слънчев ден. Красота. Наистина красоти ще. Гледай го плажа какъв е. Хубав ситен пясък. В Гърция не можеш да видиш такъв пясък, нито в Испания. Красота. Супер. Ето е красотата цялата. Красотище. Сега ще го извървя цялото разстояние. Супер. Вау.